Стотици мотористи излизат на протест пред полицията в Търговище. 6 месеца след смъртта на техен приятел при пътен инцидент, те настояват за ново разследване. Подозират, че младият мъж е убит, а не само катастрофирал. От Търговище сега Мартин Георгиев. Добър ден, намирам се пред областната дирекция на МВР в Търговище. Между 2 и 3 хиляди души мотористи от мотопрасто от цяла България са събрали тук. Виждате искането, настояват за справедливо разследване. Те смятат, че няма самокатастрофирал моторист преди 6 месеца, а има тежко криминално престъпление. И настояват разследването да бъде в ръцете на Столична Софийска градска прокуратура, също така и да има ексхумация на тялото на загиналия моторист преди 6 месеца. Ето и още веднъж формулирани исканията на родителите. Искаме ексхумация явна с наши хора, да видят всичко какво се случва. Истината да излезе наяве. Искаме всичко да се разследва в София, директно в София. Не искаме в друг град. Надяваме се истината да излезе. И да има справедливост за моето дете.